просвета димче мире. Ние, со помоќта на другите братски југословенски народи, им соградивме најубав паметник на Гоце и Јане. Тој паметник се вика Народна република Македонија во рамките на Федеративна Народна република Југославија. Как се създава цял един нов народ в средата на 20 век. Аз не мога да стана македонец, който никога не съм бил. Това ще е предателство и по отношение на баща ми, на майка ми, на дядо ми, на всички, които са били българи, само българи. Как няколко века история се пренаписват за една нощ? Това е удостоверение от първи клас, където пише, че съм македонец. При условие, че сме учили, аз съм българче. Това е предателство, национално предателство. Самата държава да те кара ти да станеш чужд. Тя да те обезбългарява. Кой и защо създаде македонските нация и език? Аз съм свързан с Коминтерна. Право македонски език. И колко струва едно от най-големите национални предателства в българската история? Що стана с Македония? С Македония се случи трагедия. Голяма трагедия. Три войни и 3 договори изпращат идеала на Сан-Стефанска България в историята за винаги. След Берлинския конгрес и Ньойския мирен договор земите на запад от Беласица носят името Вардарска бановина. Краят на Втората световна война отново ни заварва на страната на губещите. Губещите, които внимателно слушат гласа на ето този човек – Йосиф Висарионович Сталин. На 6 юни 1946 година той има среща с Георги Димитров и там произнася следните думи. Трябва да се работи за създаване на македонско национално съзнание в Пиринския край. Ами, че нямало там съзнание, ще го създадем. Ето и в Белорусия нямаше белоруска нация, но се оказа, че има белоруски народ. Създаването на такава нова държава на Балканите обаче минава през доброволен отказ от една вековна българска кауза и край на надеждите за национално обединение. Готови ли са българските политици да стъпчат най-светлия национален идеал в името на чужди геополитически интереси? Само месец след срещата в Москва става ясно, че на власт в България са дошли хора, готови на всичко. Този документ е написан лично от Георги Димитров. Архивът на Българската комунистическа партия ще го нарече тези си по македонския въпрос. Това на практика е рожденото свидетелство на новата Македонска република, донесена на бял свят под вещия поглед на Коминтерна. През юли 1946 година на 10-я пленум на партията, българският министър-председател просто повтаря нареденото от Сталин. Ражда се Македонска република на запад от Беласица. Създаването на Народна република Македония в рамките на Федеративна Народна република Югославия е едно голямо историческо събитие. Македонският народ в своята основна част се оформя като самостоятелна свободна нация със своя собствена държавност. Казват, че трябва да укрепваме Югославия като бариера срещу хитлеризма на Балканите. И за да се укрепи Югославия, трябва да се успокоят националните страсти.
За да се успокоят тия национални страсти, най-напред трябва да създадем и една Македонска република, автономна Македонска република в Югославия, в рамките на Югославия. Новата държава трябва да бъде положена на картата като първа колона от съюз на славянски социалистически републики, които трябва да защитават общите интереси против империалистическите агресори. А за да има Македонска република е необходим македонски народ. По примера на своите другари от Югославия, целият управленски апарат на българската държава започва усърдна работа по създаването на македонци. Задачата на Отечествения фронт и специално на партията на българските комунисти сега е да работят за издигането на националното самосъзнание на македонците от Пиринския край. Георги Димитров. С това се слага край на 10-я пленум на партията и началото на едно от най-големите предателства в българската история. Процес, който буквално ще прокара бодливата тел на държавната граница през градове, села, къщи и който ще раздели майки и синове, кръвни брати и сестри. Това е време на абсурди. Ето, например, моята сестра е записана по паспорт македонка, а аз бях българин. От едни и същи родители. Единия македонец, другия българин. Защото тогавашната управляваща партия приема титулата концепция, че в Варска Македония се сформира македонска нация, а в Пиринска едно македонско малцинство. В името на една химера създаване на федерация на южните славяни. Всичко в семейството на Живко Сахатчиев започва с устната заповед на местните партийни ръководители в родния му град Якоруда. Те ги викаха в общината и всеки трябваше да се запише македонец. Който откаже, го заплашват, че може да запълни някоя дупка. Обявяват го за великобългарски шовинист. Моят дядо беше заплакал, той каза, аз не съм знаел, досега съм бил чужденец на тая земя, в България. Със специална наредба, управляващата партия определя границите на Пиринския край, в която попада цялата днешна Благоевградска област. Партийните апаратчици са наясно, че за да се говори за македонска нация в българските територии, трябва да има документ, в който изрично пише националност македонец. Затова през декември 1946 година България организира преброяване на своите граждани. Аз бех в казармата. 46-та година на 1 април заминах и 46-та година през есента полковник Попов политически беше и един по един извика, вика, от днес вика вече македонци вика. Няма вика. Българи вика, няма вика. Стоил Шуплинков от Сандански също е наследник на комитски род. През 46-та влиза в родната казарма като българин, а излиза за документ за македонец. Аз съм роден като българин, да разбираш. И татко ми, и дядо ми, и прадядо ми, значи всички са значи българи. До 44-45 година, когато създадоха Македонска република. Нямаше македонци. Тази телеграма на околийски управител на Горна Джумая до кметовете в областта ни показва как българската държава брои своите граждани 2 години след идването на новата власт. До кметовете в околията. По нареждане на Главна дирекция на статистиката съобщете на всички преброители и контрольори и разгласете най-широко между населението, че в графа народност да се попълва македонец, македонка, с изключение на онези, които са дошли от България и временно живеят тук. 27 декември 1946. Подобни телеграми буквално валят в посока Южна България. Нареждането идва директно от Главна дирекция на статистиката. Които живеем в този край, ще бъдем много по-добре, защото сме македонци и ще отидем в нашата родина. А родината ни е Вардарска Македония. Следователно, вие всички трябва да се смените паспортите и да се пишете македонци, а не българи. Това беше официалната политика на Комунистическата партия.
Когато асимилацията започва, Илия Траханаров е ученик последна година в Неврокопската гимназия, днешен Гоце Делчев. Нямаш право да излезеш на 18 км, където е бариерата. Щом те видя с български паспорт, връщате обратно. Нямаш право изобщо да влезеш в вътрешността. На страната. В страната, да. Историкът Стоян Германов е роден в малко село край град Петрич. Почти дете получава исторически шанс да стане част от събития, на които по-късно ще посвети кариерата и живота си. Избран е за писар на един от преброителите. Той преброител беше малко така полуграмотен, но изпратен от Околийския комитет на партията. Той ги питаше за всичко друго. Питаше за ниви, за ливади, за животни, какво има къщи, но за народност не питаше. Официалната политика води след себе си абсурдни последици. Децата масово са записвани според прищевките на преброителите и техните началници по места. И добре, аз го питам после в графата народност какво ще пишем. Ще слезем в общината и ще питаме Околийския комитет. И той звъни по телефона и казва, ние завършихме, обаче какво да правим с тия? Дето се опъват. И оттам получи една така дума, аз съм я запомнил. Оставете ги тия гнили интелигенти, т.е. за учителите, които се определят като българи. Другите пишете служебно отгоре до македонци. В резултат на това преброяване 70% от населението в Пиринския край на България е записано като македонско. Раждат се парадоксални казуси. В ръцете държа от ранното детство свидетелство за светото кръщение, където пише, че съм българин. Другото свидетелство е това удостоверение от първи клас, вече на 8 години, където пише, че съм македонец. След това следва свидетелство за втори клас, пак македонец. Трети клас, също македонец, при условие, че сме учили аз съм българче. Възможно ли е разумен човек на сила да се опитва да превърне децата в собствената си държава в хора с чуждо национално самосъзнание? От протоколите на това партийно събрание в Петрич става ясно, че местните чиновници са готови да следват всички партийни решения, без значение какви са те. Какви са масите и какви трябва да бъдат? Отговор. До 10-я пленум всички членове се смятахме българи. След това по принципа на партийната дисциплина се писахме македонци. Комунистите правяха македонци всички членове на партията. Щом си член на партията, ти си задължен да се пишеш македонец. Ако не се пишеш ти македонец, ти веднага бъдеш освобождаван от работа и от някакви привилегии, не от които ги ползвах. Ако си партиен член, ще те назначим на хубава работа. Ако си враг на народа, ще отидеш да купаеш. От протоколите на партийните събрания става ясно, че местните функционери са опитвали да впечатлят своите началници в София. От крайния резултат става ясно, че често са работили по поставените задачи с прекалено усърдие. В областния комитет ни бе казано, че ако не изкараме 70% македонци, да си вземем шапките и да бягаме. Около 20 000 души обаче няма къде другаде да избягат. След края на Втората световна война десетки хиляди българи от Егейска Македония търсят убежище в България като българи. С тях се случва немислимото. Напуснали домовете си, за да не бъдат погърчени, идвайки в България, те са обявени от собствената си родина за македонци. Хиляди семейства идват с всичко, което могат да вземат в ръцете си в Гоце Делчев, Разлог, Сандански и Петрич. Но очевидно новата македонска държава се нуждае от население. Затова началникът на милицията в Горна Джумая, Рачев, нарежда следното. До околийския управител всички нови бежанци, дошли след 9 септември 1944 година от Гръцка Македония в България, да се преведат в Македония. Трагедия, страшна. Страшна трагедия. То са много семейства, то не е заговорено. С камиони от тук, разбираш, и ги закарваха през Струмица, направо за Команови караха. Тези, които видят около 17-20 хиляди от Егейска Македония, българското правителство ги изселва в новосъздадената република Македония. След депортацията към българската администрация заваляват писма. Най-често те са адресирани лично до Георги Димитров.
В тях българските бежанци от Егейския край молят да бъдат прибрани в България като българи. Тази телеграма на хората от село Гаково е една от стотиците. Господин учителю, ние бежанците не се съгласихме да отидем в Вардарска Македония, дека ние им рекохме така на агитаторите. Ние сме избегали за българи и в България искаме да живеем и не искаме да заминуваме в Вардарска Македония. Добре, ама нашите български управници ни казаха така: отивайте, братя бежанци, у Вардарска Македония и пак има да сте българи, не мой се плашите, оти нема да га изгубите българщината. Молбите им остават нечути. А България от майка става мащеха за близо 20 000 българи, които се вливат в редиците на така наречената македонска нация за винаги. Освен народ, всяка нация има нужда и от собствена митология. За тази цел Българската комунистическа партия решава да предаде костите на войводата Гоце Делчев, съхранявани в Македонския културен дом в София, на своите другари от Югославия. На 8 октомври 1946 година костите на Делчев са предадени в Скопие, където са положени в двора на църквата Свети Спас. Погребението беше един така церемониал, който беше повече служба на луѓе които беа от самата номенклатура на Комунистическата партия и врзани беа директно со Тито. И тоа се правеше за да се покаже дека тие се приврзаници и директни наследници на идеите и делото на Гоце Делчев. Костите беа ставени во некое знаме, дали беше югословенското или руското, и денеска не знам кој беше. С решение на партията от всяко училище на територията на Вардарска Македония в Скопие са докарани по двама ученици. Панда Евтимов е едно от двете деца, избрани от Ресенската гимназия. Освен костите на Делчев обаче, за да бъде заличено всичко българско в новосъздаващата се държава край Вардар, именно Българската комунистическа партия решава да закрие Македонския научен институт в София. Целият архив, свързан с българските освободителни борби в Македонския край, е натоварен и изпратен в Скопие. Направија грабеж. Те материали што пристигна тука од 4 американски дожови беа распределени некаде во архивите и денеска од нив нема ни крај. Тази снимка е запазила мащаба на траурната процесия от София до Скопие. Живите свидетели си спомнят, че по целия път от София до Петрич хора са лягали пред костите на войводата. Гоце Делчев беше положен овдека во каменен саркофаг и заборавен беше. Гоце Делчев беше християнин, а на неговиот гроб беше забрането да се палат свещи. След като посмъртно е обявен за македонец от комунистическите власти, Гоце Делчев остава завинаги разделен от най-близките си хора. И до днес костите на майка му и цялото семейство Делчев почиват в двора на църквата Света Богородица в Благоевград. 4 години преди да бъде убит, Делчев пише това писмо до съратника си Никола Малешевски, именно по темата за разцеплението и предателството. Кольо, отцепленията и разцепленията никак да не ни плашат. Действително жалко е, но що можем да правим, когато си сме българи и всички страдаме от една обща болест? Ако тая болест не съществуваше в нашите прадеди, от които е наследство и в нас, нямаше да попаднат под грозния скиптър на турските султани. Гоце. Решението за културната асимилация на българите от Пиринския край и насилственото им превръщане в македонци е взето окончателно и официално с подписването на договор между Димитров и Тито през лятото на 1947 година. След минути в BTV документите ще видим къде и при какви условия Георги Димитров полага подписа си под документ, който на практика погазва българския национален идеал.